Здравейте отново от нас CarsBG 11. Както знаете добре, ние сме вносители на Hyundai и Kia директно от Южна Корея. Искам да ви представя бестселъра Hyundai Palisade и един уникален модел. Това е Facer след 23-та края. Този случай е 24-та края, 25-та година. Един практически нов автомобил. Забележете, само на 8000 км. Това може да го видите при нас реално. Не на снимки, реално. Разполагаме с сервизна база, механици обучени и налични резервни части. Този автомобил е практически чисто нов. Трябва да го видите на живо. Мирише на завода, както се казва. Има основните му екстри са, че има 360 градусови камери. Дигитално табло, показва ви през огледалата. Уникална екстра. И има си подгреви, обдухвания, драйв модовете, които сменя визуализацията на дигиталното табло. Това е основно. Най-основното нещо, че този автомобил е бензинов, 295 конски сили, само на 8000 км, за цената от 43 000 евро. Това е цената почти наполовина от нов автомобил. Повярвайте, това се заслужава да се види. Автомобилът е наистина практически чисто нов. Искам да ви покажа още една добра екстра. Този автомобил той си личи по самите ключове, че е чисто нов. Има екстра. Това е самопаркиране на самоход. Това е когато сте затруднени и някой ви запушил на паркинг, може автомобила да го стартирате от дистанционното. И ако някой некоректен е спрял толкова неудобно, че може да си влезете в автомобила, може да си го подкарате. Айде, Белчо, на разходка. Може да си го разместите с една дължина. Ето го и се прибира сам. Като има и система за сигурност, когато има препятствия, дори човек или друг автомобил, той си спира автоматично. А сега искам да ви покажа предишния модел, който е с разлика от една година. Предишния Palisade, този е дизел в случая. Както имаме почти чисто нови автомобили, този е на 130 000. Не е толкова много за дизел автомобил, да не кажа нищо. Но основното за него е, че също е много добре запазен. Също може да ви обърнем абсолютно коректно отношение с сервис, обслужване с оригинални и резервни части от Корея. По-важното нещо е, в момента, което може да направим супер ексклюзивно за вас, за този Palisade от 29 000 евро, ексклюзивна оферта, само за 10 дни на 27 999 евро. Супер оферта за този прекрасен SUV. Помнете, само 10 дни. Не се бавете, а се обадете.